Здравейте! Днес ще поговорим за една способност на мускула, която е изключително важна. Това е така наречения буферен капацитет. Това е способността на мускула да работи в среда, която е богата на млечна киселина, водородни иони, въглероден диоксид. Колкото по-висока е тази способност на мускула, толкова той по-добре ще се справи с натварванията, които са особено в анаеробен лактатен режим на работа. Или това са всички натварвания, които се получават при спортните игри, да кажем, при футбол, волейбол, баскетбол. Тази му способност дава предимство на хората, които са с по-добра развита способност да издържат по-дълго време на подобен тип натварване или при честа смяна на режимите на работа. Това пък своевременно води до по-добър крайен резултат и съответно човек, който е по-добре подготвен, ще се представи по-добре на самото състезание. Дори тук става въпрос за единична тренировка, когато човек може да работи при високо ниво на млечна киселина, натрупана на млечна киселина и водородни иони, толкова той може да работи по-продължително време, съответно да подобрява своя буферен капацитет и да постига по-добри резултати за по-кратък период от време. Това нещо се тренира с определен вид тренировки, но ако искате по-подробна информация, може да ме потърсите, за да я обсъдим. Просто трябва да запомните, че режимите на работа на тялото са няколко, но основните, които, да кажем, използваме в този тип натварвания, това са анаеробен лактатен режим на работа, когато има честа смяна на натварванията от високо интензивно в ниско интензивно, пак високо интензивно, и по този начин ние надграждаме организма, т.е. подобряваме неговия буферен капацитет. След това, ако натварването продължават по-продължително време, тогава от значение не толкова буферен капацитет, а по-скоро нивото на гликогена или способността на организма да използва гликогена като гориво. И след това, ако вече натварванията продължават за, да кажем, от 1 час и нагоре, тогава вече организма преминава към използване на масните запаси, които има натрупани в него. Но независимо от всичко, този режим на работа анаеробен лактатен за мен е основен за развитие на останалите способности на организма. Тоест, при работата в този режим на работа изключително много се подобряват буферния капацитет на организма и способността му да работи в различните режими на работа. Желая ви приятен ден и ако имате нужда от някакъв тип консултация, моля да ме потърсите.